Защо всички обичат Зейнеп? 5 причини да се влюбите в Еда Елиф Башламашла. Родена под знака на Овен, Еда Елиф Башламашла винаги е носила пламенния дух и смелостта, характерни за този зодиакален знак. От малка тя излъчвала харизма, която никой не можел да пренебрегне, а очите й изкряли от мечти за голямата сцена. Още в ранните си години Еда показала, че съдбата й е подготвила нещо изключително. Родена в Анкара, тя израства, пренасяйки се между различни градове, търсейки своето място в света. Страстта към изкуството я отвежда към модния свят, където печели предаването Бана Хер Шей Якишир през 2013 година. Първият голям пробив, който отваря вратите към актьорската й кариера. Първите стъпки на екрана прави през 2017 година. Всичко преживяно я е направило жената, която е днес – силна, вдъхновяваща и непоколебима. Извън светлините на прожекторите, Еда обича да пътува и открива нови култури, черпейки вдъхновение от всяко място, което посещава. Тази страст към живота личи във всяка роля, която изпълнява. Ролята й на Зейнеп в Лабиринт към щастието, Ашк ве Умут, не е просто актьорско изпълнение. Тя е символ на борбата за любов и надежда. Чрез своята героиня, Еда ни показва силата на женската решителност, вътрешната борба и стремежа към щастие, които докосват сърцата на милиони зрители. Когато гледаме Еда Елиф Башламашла на екрана, няма как да не почувстваме магията, която носи със себе си. Всяка нейна сцена е изпълнена с емоция, която кара сърцето да забие по-бързо. Тя ни напомня защо обичаме киното и как актьорите могат да оставят вечен отпечатък в душите ни. Всяка сцена е повече от роля, тя е магия, която оставя следа. Еда Елиф Башламашла не просто играе, тя вдъхновява, покорява и напомня, че надеждата винаги намира път.